Преди много години живеел бродещ, свободен воин, най-добрият майстор на меча в цял Китай – Дзенг Фейхун. По същото време живеел друг свободен воин, майстор на сабета – Таок Дзеншу. Двамата майстори 20 години търсили възможност да се срещнат в битка и решат кой е по-добър. И един ден... Уважаеми почитатели на бойните изкуства, започва и първият двобой в зала Конгрес на Двореца на културата и спорта. Двобой с меч и двойна сабя, един срещу друг. Деян Ганетсовски, Явор Илиев, Дзиен Шуан Дао. Ганетсовски меч, Явор Илиев, двойна сабя, Дзиен Шуан Дао.